Как да звучим като Тренд бит. Този път започваме с баса, който трябва да ни кара да се чувстваме едновременно лоши и секси. Нека влязат барабаните! Сега за текста. Важно е да споменете, че имате роднински връзки с различни градове в България. Варна ми е татко, Варна ми е майка, Пловдив ми е Слакова, пек добре чученайка. Пеенето на Атанас Колев е едно малко по-задъхано, защото той просто е много зает човек. Наско е лекар, баскетболист и повечето пъти просто минава през студиото, записва набързо и каквото стане. Основно е и да наблегнете върху това, че слушате всякакви музикални стилове. Често слушам диско и църковно песнопяване. Разбира се, може да направите и закачлива шега с професионалното си направление. Ако бъркам някъде професионално изкривяване. Наско е човек, Варна ми е татко, Варна ми е майка, Пловдив ми е Слакова, пак добре чученайка. Често слушам дискови църковно песнопяване. Ако бъркам някъде професионално изкривяване.